Здравейте хора, аз съм Йосиф и в днешното видео ще реагираме на страшни видеоклипове. Предупреждавам, това видео не е за хора, които имат слаба психика и слабо сърце. И може да се абонирате за канала, да харесате това видео и да споделите с приятели. И нека да започваме. Ето я разделяме на порции. Сляпа ли си? Само да намаля малко звука, че е така. Така. И да видим първото. Защо правиш такива малки порции? Трябва да са големи. Слушай, тенджерата не трябва да се слага голямо количество месо. Имаме и по-големи тенджери. Все това не знаеш как е джаврие. Знаеш ли колко гръла? Това го знам. Казва, че този лъв е парализиран, обаче очите се движат, значи не е парализиран. Да. Ще сънувам днеска, бе, ще сънувам какво си ти, бе. Какво си, бе. Дано майка ти да... Какво е това, бе, човек? Нещо дига детето във въздуха? The fuck? Не. What the fuck? Някакво детенце, кукла ли е? Какво? Кукла, what the fuck? Не мога да ти помогна. Виж какво ме чака. Какво? It's just a prank? Како джеврие, не така. Пази се, нека аз да, да бе, ти това е покажа. пранк. Браво. Боже, дай ми търпение, момиче, не го правя за първи Това път. майче го знам. Добре, но нека да ти покажа. Нещо ще има, нали? Хайде. Така. Някой глава, да. Ето. Да. Правиш толкова голяма топка. После още една. Всичко развали. Те си са много големи. За една порция толкова. Много е. Ето така. Не знам, но в момента сега никой нищо не ме плашат. И сега да чуем отначало какво казва тази красива мадама. Но отначало и силно ще го увелича, аз няма да говоря. Опасни игри, които никога не трябва да играете, ако искате да оцелеете и да останете живи. Тази игра е считана за една от най-безопасните, така да кажем, от крипи игрите, като се казва, че опасност общо взето няма почти никаква. Играта се казва лек като перце, твърд като дъска. Като цяло за изпълнението на правилата ще трябват поне 4 човека. Като единият трябва да легне на земята по гръб и да скръсти двете си ръце. Ляга и затваря очите си. Докато другите играчи трябва да пъхнат или дланта си под този човек, или двата си пръста. Трябва да има и един човек, който да е говорител, да е прав и да е изправен и да повтаря следните думи постоянно, колкото се може по-бързо. Стани лек като перце, но твърд като дъска. И това трябва да го повтаря няколко пъти, то е доста по-бързо от това, което го казах аз. След това трябва и останалите играчи, които държат човекът с длани или с пръсти, да започнат да изричат тези думи. Стани лек като перце и твърд като дъска. Стани лек като перце и твърд като дъска. След което се предполага, че ще вдигне човека, по някакъв начин се някакъв мистериозен дух се явяват над него и го издърпва с помощта на някакви сили, които са невидими за очите. Като цяло има много проучвания по темата, свързана с тази игра, и наистина много хора са опитвали, когато самият човек, който лежи, човека, който му заправи да заспал, да го вдигнат преди да изрекат думите, но в повечето случаи наистина не успяват. Докато когато изрекат тези думи, сякаш някаква много странна енергия се вкопчва в хората, появява се в тях, като прилив на адреналин, може би, и успявали веднага да дигнат човека. Честно казвам, не съм я пробвала тази игра, не смятам и да пробвам. Ако някой си играл, може да сподели в коментарите, или ако иска да играе, също може да ни каже в коментарите. Окей, това беше някаква игра там, но няма да коментираме. Нека продължим с другите неща. Да пита, имате ли нужда от помощ? Ще плача. Това не знам дали ще го кача в YouTube. Май ще ми изтрят на fucking акаунта, бе.
Дано да не го направят това, смисъл. Да се грижи за работниците, за братя и сестрите си. Да Какво е кажем, че това, аз бъда избран за нов. човек? Първата ми Какво работа беше ще това? бъде да изпратя още 2 жени тук. Как е възможно само 3 жени да берат дрехите на всички в конака? Не може. Scary funny. И 5 жени не стигат. Страшно смешно. 5 жени. Защото ако сте 3, My tap at night. 5 часа. Аз стига, излагате се. Защо? Това са някакви музики. О, какво? Върно не помага. Също да помага. Той е мързелив. Какво? И сега не е тук. Пълен срам. Ако се загледате горе дясно, има някаква жена с грими, лещи и косата е като... А тази, която говори отпред, Но какво правиш? ако не знаете, това е Кат. Това го виждам. Защо метеш сам? Да, това са двамата братя, забравих как се казваха. Тя участва в техните видеа. Неща, които не трябва да правиш през нощта. Аз отговарях за вас. Да Кажи видим. честно. Не беше. Разбира се, че Свирене не беше. през нощта. И защо? Защото има трябва да свирим през нощта. Има стратегия. Сядах на Добре. масата и разпределях всички задачи за деня. Знаеше се кой какво и кога върши. Имаше точен план. Оставяне без на схеми и обувките съсканавания. пред вратата Но сега през няма нощта. нито ред, Нито дисциплина. Чичо, ти да се В смисъл, вслушаш. кой ще става обувките Божието пред помощ. вратата, Аз бе? ще спечеля изборите и всичко в конака на Яман Играе ще си на бъде криеница както през преди, нощта. Като едно време. Това го правя почти всеки ден. Целият конак в Няма интерес на няма човека, какво се чичо лъжим. има в твой Това го интерес. правя почти всеки божи ден. Твой Всеки да личен fucking ден, брат. Това буквално с най-добрите ми приятели излизаме навън, крием се където виждаме, без да се страхуваме. А и някои от тях, да ви кажа честно, влизат Ядат ли месо? в the fucking... От време на време. Не, чакай. Редно ли е така? Влизат в изоставени къщи. Месо. И децата ти, да, ти смисъл, трябва да ядете месо. така е. По цял ден работиш. Имаш нужда от месо, от протеин. Когато аз ви управлявах, имаше месо за всички. What the fuck is Лично this? колих животни и носех месото на хората по колибите. Всички ядяха месо и пиеха прясно мляко. Това много ме ядосва. Сериозно. Тук в цари смисъл, аз не пълен знам хаос. какво е това, Това че. е абсолютно безобразие. О, сещам се. Това е Мимич. На него. Да. Това от първия път ми изкара ангелите, но сега не. Нахеризан кон Зъбите не се гледат. не се гледат. Точно така. Вземаш и ядеш. Ето. Това е смешно, че ще си го запазя даже. Ще го изпратя на приятели, защото Бог здраве да това ти се е дава. смешно. Жена ти да го нареже на малки парченца и да го скочи. Никога имали ли сте Лисица. съна, Да свари Сна. много лук. Нали? парали... Кажи ми, когато го направи, за О, да това дойде трябва да го да види и децата. чуем Да си цялото играчки. хора, муквам и Сега прибери месото чуйте го цялото. да не се разсвари. Случвало ли се вече да се събуждате и да виждате такова същество подобно на снимката и да не можете да направите абсолютно нищо, нито да помръдвате, само очите ви да могат да се мърдат или затварят и просто да го гледате как то се доближава колкото се може по-близко до вас. Ако ви се е случило, може да коментирате в коментарите какво сте направили и как го преживяхте. Може би, приятели, вече сте разбрали, в днешното видео ще си говорим за сънната парализа. Аз имам много приятели, които са ми споделяли, че са преживяли сънната парализа. Може би в това клипче в коментарите ще има още много хора, които ще казват, че са го преживели. Слава Богу, аз не съм го преживял и дано никога да не го преживея, защото като знам от приятелите си в интернет, където съм чел, това е много ужасно нещо. Но нека си поговорим как се осъществява този смисъл, как се случва. Сънната парализа се случва, когато умът на човека все още е буден, но пък тялото спи. Може би заради това вие може да виждате какво се случва пред вас, но не и да се движите. И също много важно нещо да добавя, където го казах в началото. Сънната парализа, вие си мислите, че това е реално нещо, а всъщност вие го съдувате. След като сънната парализа приключи, вие се събудите, вие ще бъдете просто толкова изпотени, все едно сте били до сега
под душа и сте легнали направо на леглото. Но нека сега да си поговорим откъде идва сънната парализа, смисъл как се получава. По принцип, според интернет, сънната парализа се случва от много неща. Например, от лош режим на спане, недоспиване, когато човекът има прекалено голям стрес и най-вече когато човекът спи по гръб. Много хора получават сънна парализа именно така. Сега повечето хора ще кажат в коментарите, ама аз спа на гръб, пък не съм получил сънна парализа. Ами то по принцип това не е задължително 100%, че всеки ще го преживее. Може би някъде около 20-30% от хората са го преживяли, но не всички. И като цяло общо взето това представлява сънната парализа. Ако ви хареса това клипче, може да ме последвате. Окей, братленци, разбрах. И аз съм преживял сънната парализа. И това е, хора, много ужасно нещо. Защо? Смисъл, топич, каквото каза е абсолютно вярно. Аз си спинкам най-хубаво, обаче искам, като нормален човек, всеки го е правил това, иска да пие нещо. Изведнъж ставаш към най-много 2-3 часа, за да си пинеш малко вода. Обаче усещаш, че нито ръцете, нито краката, нито цялото тяло буквално не можеш да си движиш. И само очите може да се движиш, да премигваш, да затваряш. И това е много ужасно. Просто не искам да ви кажа, защото това е много ужасно нещо. Да, преминаваме нататък. Ще ми ги върнеш на вноски. Ще настоявам за това. Тук нищо не става. 6-7. Какво е това? Ползата е за всички вас. Какво е това, че? Ползата е за конака на Яман. Както и да е, мане го. Това е рисунка. Окей. Мане го. Христина Ивашилова, Анина Симова, Асия Братанова, Николай Николов. Това го знам, хора, това съм го виждал. Сама съм вкъщи до 4 часа. Ей, майка ми, никога не говори така. Нещо, чакай. Знайки със сигурност, че това не е майка й. Тъй като колата й не е отвън и този странен тон. Бела се обажда на съседите за помощ. Това е видеото, което записах след като извиках съседа си за помощ. Barış Kılıç, Evrim Malasya, Salat Yurkugu, Erkan Akçı, Гласа почва да се изкривява, Ceren започвайки Yalazoğlu, да губи търпение. Servet Banduri. Това буквално не знам какво е, но мисля да спра, защото аз днес не знам как ще спа. Мисля да спра с това видео. Надявам се клипа да ви е хареснал. Вече е 14 минути някъде. Надявам се това видео да ви е харесало. Ако искате още такива страшни видеа в TikTok, последвайте ме, харесва това видео и може да ме последвате и в TikTok и същото име, както в YouTube. Аз съм Йосиф и чао!